Два часа преди президента да връчи мандата на БСП, полиция и жандармерия разделиха площада пред сградата на две заради организиран протест и контрапротест. В подкрепа на президента се обявиха протестиращите вече над 300 дни пред Министерския съвет, майките от системата ни убива и движение Боец. Ние сме тук за подкрепа на президента. Знаеме, че той ще вземе правилни решения, затова сме тук. Искаме промяна, искаме да бъдем допуснати до съд, защото прокуратурата всичките жалби, които пускаме, ги спира, когато в тях присъства, примерно, Йорданка Фандъкова, Бойко Борисов или някой гербер, те ги спират. Ние се опитваме да покажем истинското мнение на народа, който всъщност е уморен от обсебването на властта във всички структури, на всички нива, която от 11 години се осъществява. И сме в подкрепа всъщност на новите неща, на промяната и на президента, който всъщност е водещ и за никаква диктатура не може да става въпрос. Мъж беше задържан от полицията, тъй като не е носил документи в себе си. МВР все още обслужва заминаващата си власт, тъй като тук е задържан наш човек, поради това, че не е предоставил лична карта, която е просто в чантата на неговата дъщеря, която е тук с нас. И сега след малко ще му съставят предупредителен протокол. В същото време граждани, несъгласни с управлението на президента, поискаха неговата оставка. Не искаме Радев като президент, защото той просто разединява нацията. Прави всичко възможно за това. Вижте цяла година какви ги правиха. Очаква се изборите да бъдат опорочени. Не може да ми налага да гласувам само на машина без хартиена бюлетина. Контрапротестът беше организиран от Станислав Нетков Стъки, президент на Федерацията по ММА. Под негово ръководство и инженерство в България беше извършен прокремълски преврат. Второто нещо, заради което искаме оставката на Румен Радев, е заради това, че в Турция той с негови указ позволи да бъдат отворени безразборно, безконтролно изборни секции във всеки дюкян. Той премина под наслов да заменим чалгата с хоро.